Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете най-новото за атентата в Виена. От мястото на събитието ще научите как започна изборния ден в Съединените щати. Това след малко. Сега други водещи новини. Добре е да знаете, че в 9:30 тази вечер Румъния въвежда задължителна 14-дневна карантина за влизащи от България. И още информация от деня на кратко. Австрийската полиция на крак в търсене на заподозряни за снощната стрелба с 4 жертви в центъра на Виена. Убитите са възрастна двойка, млад минувач и сервитьорка. Ранените са 14. Ликвидиран беше 20-годишен нападател Куитин Фейзулай с двойно австрийско и северно-македонско гражданство. Той има 22-месечна присъда от 2019 година за опит да се присъедини към ислямска държава в Сирия. Освободен е предсрочно през декември. Правителството обяви 3-дневен траур и запази минута мълчание в памет на жертвите. Още едно малко момиченце беше спасено в турския град Измир след 91 часа по труйните нападнала сграда при земетресението в Егейско море. Аплодисменти посрещнаха Айде, покрита с прах, но невредима. Майка й обаче бе открита мъртва. Жертвите от труса от 7 степен до сега са поне 107. Ранените са над 1000, повече от 140 се лекуват в Измир. Спасителите продължават да търсят оцелели в отломките на 5 жилищни блока в града. От петък до сега се съобщава за близо 1500 вторични труса. Северна Корея строи две нови подводници, едната способна да изстрелва балистични ракети. Това съобщи южнокорейски депутат след закрито заседание със Службата за национално разузнаване. Севернокорейският лидер Ким Чен Ун и американският президент Тръмп се срещнаха 3 пъти през 2018, но не постигнаха пробив по ядреното разоръжаване на Пхенян и вдигането на санкциите. Миналата година Северна Корея съобщи за строителство на нова подводница, обяви успешен старт на ракета с морско базиране, а миналия месец демонстрира и нова балистична ракета на военен парад в Пхенян. В видеоконферентен разговор премиерът Борисов благодари на канцлера Ангела Меркел за ангажимента на германското председателство за търсенето на формули, които да позволят началото на преговорите на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Той изрази пред нея позицията на България, която външния министър Екатерина Захариева представи снощи в Берлин. Там тя се срещна и разговаря с представители на официално Скопие. Днес министър Захариева заяви, че България не е готова да каже да на Северна Македония за начало на преговорите за членство. Вижте още. Имаме някакъв напредък по отворените въпроси. Знаете, че за името и по-скоро използването на краткото име за България е важно те да декларират това, което направиха и в НАТО, че това не води до географската част от България, че не е свързано по никакъв начин с териториални или малцинствени претенции. По отношение на езика, ние отново подчертахме, че има два варианта, или да използваме на формулата от 2017, която за нас е абсолютно достатъчна, или признаване на еволюцията и генезиса на езика. Позицията и на премиера, и на българското правителство е много ясна. Тя е, ние сме доброжелателни, но не може да правим компромиси, които ще продължат да водят до антибългарска кампания. Сега с новини от Виена. Знаете, снощи там беше извършен кървав атентат. Министерството на външните работи предупреди българите в австрийската столица да избягват излизания, особено в центъра. По този повод ще чуем посланика ни там Иван Сираков. Здравейте, посланник Сираков. Нека кажем най-напред, какво е новото, което знаем повече за атентата? Малко ли, много вече повечето от подробностите покрай атентата са известни. Средствата за масова информация ги съобщават постоянно. Но да кажем, че новото първо Австрия днес обяви 3-дневен траур в памет на невинните жертви на терора. Чуват се, разбира се, мнение, че атентаторът е бил само един, но не се споделя това мнение, тъй като за 9 минути е трудно да се обиколят и да се стрелят всички онези 6 места в центъра на Виена, за които се споменава, че са били терористична цел. Аз бих добавил само, че
Австрия е удобна за терористична цел. От една страна, тя е лесна цел за терористи поради срещането на редица международни организации, които са тук. А от друга страна, в центъра на Виена почти няма движещи се тежко въоръжени полицаи, както в другите столици. И това е предоставя на терористите един шанс да опитат, както и снощи опитаха. Разбрали се повече за извършителя. Разбрахме, че той е смесен на албанско-северно-македонски произход. Но знам ли нещо повече за него? И все пак, както казахте, подозира се, че той е повече от един. Зна ли се какъв кръг от хора се издирва? Първо, полицията започна от издирването на всички негови близки, познати и приятели на този убит терорист. Оттам нататък се разшириха претърсваните в цяла Виена, а днеска и в провинцията. В Санкт Пелтен са държани две лица, от които за едно от които се твърди, че е съпричастно към атентатора и терористичния акт. За второто не се съобщават подробности. В Санкт Пелтен се издирва младеж, който е нападнал друг 25-годишен австриец с нож. Така счита се, че акциите в провинцията продължават и сигурно ще се стигне до издирването на всичките. Както вие казахте, убитият атентатор е албанец от Македония с австрийско и македонско гражданство. Така че... Нека да кажем, Виена е един много спокоен град. Как изглежда операцията там и какво трябва да знаят гражданите за сигурността си по отношение на излизането в центъра? Прощавайте, трудно разбрах, защото микрофония някаква има. За центъра нещо. Какво трябва да знаят гражданите по отношение на излизането в центъра? Как изглежда операцията? Да. Аз бих препоръчал нито един български гражданин да не влиза в центъра. Той по принцип е отцепен, но автобусните и трамвайните спирки, линии са отделени, не влизат и не спират в първи район, а трамвая преминава транзитно през първи район. Отцепен е цялата зона, но все пак всеки някой ще намери причина да влезне в центъра. Не препоръчваме да се влиза, да се изчака известно време, докато нещата поутихнат. Потърсиха ли ви български граждани? Има ли хора, които са с затруднения заради това, че не могат да излизат? Знаем ли нещо повече за нашата общност? Това е радостното, че и до сега, както от самото начало на операцията, няма български граждани, които да са търсили помощ, съдействие или да са изпаднали в беда. Питаме се един друг, имаме сайтове, с които се свързваме. Няма до сега такъв, който да е попаднал в затруднение. Благодаря ви, посланов Ксираков. Ще следим събитията там. Благодаря. И към голямата тема от днес. След месеци на поляризирана и напрегната кампания, Америка избира 46-тия си президент. В условията на пандемия с рекордните 100 милиона предварително гласували, тези избори може да се окажат едни от най-непредвидимите. Втори мандат за Доналд Тръмп или първи за кандидата на демократите Джо Байден? Това е, както се казва, въпросът за 1 милион долара. Сега от Вашингтон ще включим Александър Марков, наш специален пратеник. Александър, здравей! Вие работите интензивно в Америка. Как изглежда до момента последния ден, в който гласуват американците? Защото това е практически финала на изборите. Да, здравейте! След месеци на предизборна кампания, пълна с разделение, напрежение, на моменти откровена омраза, днес е заветния ден, в който 240 милиона американци трябва да изберат 46-тия президент. Първите секции в Вашингтон и по източното крайбрежие вече отвориха в 7 сутринта. Последни ще отворят тези на западното тихоокеанското крайбрежие в Калифорния. Кампанията беше изключително напрегната и последните 48 часа Доналд Тръмп и Джо Байден прекараха в френетично обикаляне на щати от ключово значение за тяхната победа. Пенсилвания, Мичиган, Уисконсин и Охайо.
Това, което трябва да кажем, е, че според националните проучвания кандидата на демократите, бившият вице-президент Джо Байден, все още води с между 8 и 9% пред Доналд Тръмп, но според американската избирателна система националните проучвания имат твърде малко значение, важни са щатските резултати. А тази година, както обикновено, между 8 и 9 са ключовите щати, които ще донесат победата за един от двамата. А това са Флорида, Джорджия, Северна Каролина, Пенсилвания, Мичиган, Уисконсин, Охайо и Аризона. В тези щати Тръмп изостава с между 4 и 5% от Байден, но това е в рамките на статистическата грешка, която, както показа 2016 година, много бързо може да бъде наваксана. Към момента изборният ден протича спокойно. 100 милиона са предварително гласувалите, рекорд, както и ти каза. 60 милиона са пуснатите пощенски бюлетини, 40 милиона гласуваха предварително на място. Тези избори ще ударят рекорда по избирателна активност от един век насам. Големия проблем на изборите е дали републиканците и демократите ще се ангажират да признаят изборните резултати, нещо, което все още не е ясно. Според информационния сайт Axios, Тръмп е заявил пред свое приближение, че в нощта на 3 срещу 4, ако поведе в 3 от ключовите щати, ще побърза да обяви изборна победа. Джо Байден му отговори, че няма да му позволи да открадне тези избори. Тръмп обещава 4 простички неща на американците: ваксина срещу COVID, край на карантината, икономическо възстановяване и 10 милиона нови работни места. А Джо Байден заяви, че това е битка за сърцето и душата на Америка и че ще инициира масова програма за тестване на населението. Стотици екипи юридически към републиканците вече се подготвят да заведат съдебни дела след края на изборния ден срещу сроковете за прием и броене на пощенските бюлетини. Доналд Тръмп атакува този начин на гласуване от месеци, заявявайки, че това е инструмент за масова подмяна на вота на американците. Това ще се случи в щати като Пенсилвания и Северна Каролина, където Върховният съд разреши те да приемат пощенски бюлетини 3 дни след края на изборния ден, т.е. до 6 ноември стига клеймото върху бюлетините да носи датата 3 ноември. Защо нежеланието да бъде призната легитимността на тези избори ще бъде проблем и какво можем да очакваме като промяна във външната политика на Америка? Нещо изключително важно за страни като България. Вижте от двама анализатори, с които разговаряхме тук. Мисля, че има два феномена. Първия е несигурността около активността и резултатите. По отношение на активността вече е ясно, че много повече хора гласуваха до момента, отколкото би се очаквало на този етап. Имаме огромен брой ранно гласували. По-потресаващият факт на тези избори е степента, в която Доналд Тръмп беше и е критичен към самия изборен процес. Обикновено не виждате политици, които казват, че системата е хронично корумпирана и не работи преди изборите. Винаги е имало правни казуси и дела, но сега те са над 150. Над 150 дела срещу начина на броене на бюлетините. Но имайки тези съмнения относно изборните резултати, означава, че каквото и да се случи, ще има хора, които няма да вярват на резултатите. И това е проблематично. Това, което можем да очакваме от втори мандат на Тръмп, е до голяма степен да продължи това, което видяхме досега. Да се съсредоточи върху двустранните отношения, върху постигането на сделки, върху стремежа да увеличи икономическата мощ на Америка, за да може да оказва натиск върху други страни в полза на американските интереси. Джо Байден би представлявал завръщане към традиционната външна политика на Съединените щати. Ще се стреми да изгради отново трансатлантическите отношения, съюза с Източна Азия, да е застъпник на мултилатералистичния подход, връщане към Парижкото споразумение за климата, към иранската ядрена сделка. Александър, чухме прогнозите, но да кажем, кога смятате, че ще има реално някакъв резултат? Както коментирахте, много американци гласуваха до последния момент по пощата. Вероятно и техните резултати ще трябва да бъдат обработени. Кога ще има някаква сигурност и какво да очакваме? Всичко зависи от скоростта, с която щатите, в които има предимно пощенски бюлетини, ще успеят да ги преброят. Първите предварителни проекции екзит пола ще започнат да излизат тук между 1 и 2 сутринта българско време. С напредването на нощта ще започнат да бъдат публикувани малко по-солидни резултати, които обаче ще бъдат динамично променящи се. Според експерти, ако преброяването на пощенските бюлетини се забави, окончателните резултати могат да бъдат обявени дни, може би седмици след края на изборния ден. Така или иначе, до утре сутринта българско време би трябвало вече да знаем на къде вървят резултатите. Ключови са два щата, Флорида и Пенсилвания. Флорида е щат, който е предвестник на това как върви над преварата. Ако във Флорида Доналд Тръмп поведе и спечели, това означава, че ще има втори шанс за преизбиране, но ще трябва да грабне със сигурност Пенсилвания. Ако загуби Флорида, това означава, че шансовете му за втори мандат намаляват. Много проекции на CBS, на CNN, на Associated Press водят
Различни пътища водят към 270 електорални гласа, от които се нуждаят двамата кандидати, но всички пътища водят именно към Пенсилвания. Там ще гледат всички какво се случва. През това време, за съжаление, по улиците на Вашингтон, Пенсилвания, Чикаго ще има неяснота. Тези градове се готвят за мащабни протести. Тук, района пред Белия дом, площад Лафайет и площада Black Lives Matter, където сме ние, всички витрини, обществените сгради се барикадираха зад големи дървени плоскости, които заковаха на входовете, ще затворят. Очакват се до вечера, според информация на CBS, 10 000 души да излязат на протест тук, на това място, където се намираме ние. Заявени са 6 протеста, а 3600 служители от Националната гвардия са в готовност в Вашингтон да се намесят при евентуални размирици. Към бетонната ограда, която огражда целият периметър около Белия дом, снощи беше разположена друга, втора, 2 метра висока метална, именно за да спре евентуален опит да се стигне до Белия дом. Същото се случи в Нью-Йорк, същото се случи в други градове на страната. Самия президент Тръмп обяви в Твитър, че очаква протести и сериозна несигурност по улиците, докато бъдат обявени резултатите. Той няколко пъти заяви, че ще приеме резултатите само ако смята изборите за легитимни. Какво точно означава това? Предстои да разберем тази нощ и следващите, може би, 72 часа. Всъщност, това ли е причината да се готвят протести? Вероятността Тръмп да не признае изборите? Това, което обясняват експерти тук и хората, с които разговаряме, е, че протести ще има най-вероятно и от двете страни, привърженици на демократите, привърженици на републиканците. Мястото, на което сме ние, Вашингтон, традиционно събира привърженици на демократите, на няколко десетки метра зад нас са всъщност активисти на движението Black Lives Matter, хора, които протестират от няколко месеца срещу президента Тръмп, протести, които избухнаха, знаете, след поредицата смъртни случаи на афроамериканци в Миннесота, Уисконсин, имаше огромни протести в Портланд. Проблема е на яснотата, която цари. Проблема е дали, пак казвам, двете страни ще признаят резултатите. Ако и двете страни откажат да го направят, ще мобилизират своите привърженици. И най-вероятно по улиците на тези градове ще има мащабни протести. И накрая виждам, че и в момента вие сте с маска. Знам, че ситуацията с COVID-19 е много сериозна в Съединените щати. Как се ситуацията работи? Ситуацията е изключително сложна тук. Америка е най-тежко засегнатата от коронавируса страна в света. Глобата в Вашингтон, където сме ние, за неносене на маска е $1000. Проблемът е, че през последната една седмица по 88 000 души на ден в Съединените щати се заразяват. За съжаление, по 1000 души на ден умират от тази болест. Най-тежката медицинска криза в историята на Съединените щати. Президентът Тръмп заяви, че вижда решението в премахването на карантината, където тя все още е в сила, Пенсилвания и щатите покрай големите езера. Той твърди, че трябва да бъде намерена ваксина и икономиката да бъде оставена да се развива. Джо Байден и демократите имат съвсем различен подход. Те искат да инициират програма за национално тестване и да оставят карантината в сила, докато това се налага. За съжаление, ситуацията в медицинско отношение е тежка, а едната и другата страна имат съвсем различна визия за това как трябва да се излезе от нея. Това мога да кажа по отношение на коронавируса тук. Благодаря много. Чрез вас и утре ще продължаваме да следим какво се случва. Първите резултати и тяхното развитие можете да следите в реално време в News BNT BG. Това беше и всичко за днес. Очаквайте ни и утре по същото време. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане!